Извинете, как се чувствате в този исторически ден за България? О, не ми прави интервю. Ама вече започнах, извинявам. Ама аз съм в Германия, не съм в България. Не мога да почувствам там атмосферата. А какво мислите за бъдещето на България? Не знам какво мисля. Питайте мама, тя е по бъдещето. Добре. А щастлива ли сте, че сте българче? Щастлива съм, че съм българче. На какво може да се научат страните от Европейския съюз, от България? Да ядат кембечорба и да пият боза и да дадат банички. Благодаря много за това интервю. Моля.